Надявам се да не ви е много скучно, понеже говорим за всички съживителни събрания и движения. Но това са много важни неща, защото ако не се научим от грешките им, опасността да повторим това, което те са сгрешили, е много голяма. Божието Слово в Римляни ни казва, че всичко е написано за наша поука. И гледайки светлините, края на всеки един живот, началото, края, гледайки различните истории, Бог говори на църквата и разкрива къде са подводните камъни и къде се случва Божиите хора да се подхлъзнат. Лично за мен е идването на късния дъжд на Святия Дух върху църквата в последните години, последните векове е много важно. И така като правят преглед на първите няколко големи съживления, църквата като цяло се е опитала да възстанови библейската структура на духовна власт и управление. И следващото нещо е да измоли изъването на духа, проявяването на духовните дарби, купнежа да бъдат отворени всички духовни потоци е бил много силен. И има нещо много интересно. Където има силно изявени пророчески потоци, има много силно проявление на другите дарби и особено на дарбите на сила, там където има изцеление, освобождение, ние виждаме много силно да се проявяват. Но в момента, в който пророческият поток бъде нарушен поради някаква причина, църквата обратно се връща в рутинното, връща се в най-лошия вид на институционализма, връща се към онова, което прави църквата мъртва. Но за да бъде един пророчески поток чист, вижте, не е достатъчно от живота на човека да е свят. Ако си спомняте, първото голямо съживление, свързано, говорим с дарби и изливане на духа, по времето на Едуард Ирвинг, ще видите, че в сърцата на тези, които са били в апостолски служения, в пророчески служения, се е надигнал много силно духа на непокорство и беззаконие. Хора са действали импулсивно, нарушавали са Божия ред, наскърбявали са, огорчавали са, наранявали са и в крайна сметка движението на духа, което е започнало чрез този човек, е било помрачено. Този човек е бил просто изпутан, изхвърлен. От една страна бил изхвърлен от църквата, която го била поставила като служител. От друга страна била изхвърлен от хората, които получили чрез неговото служение, получили дарбите, апостолството, пророческото служение, което е толкова тъжно. И когато по-късно апостолската църква в Англия разглеждала делото на Едуард Ирвинг, те казали толкова ревностен, толкова посветен човек. Казват, неговото усърдие и ревност за Бога били ненадминати. Е ли възможно църквата да бъде толкова сляпа за онези, които Бог изпраща? Да получи такива велики дарове, най-великия дар. И всички дарби да тръгнат, да бъдат проявени, и служенията да тръгнат, и този човек в един момент да бъде изхвърлен. Сега няма да ме питате колко голям грех е това. Колко голям беше греха на онези, които не признаха служението на Моисей.
всеки един, който се надигна да оспори. Той не се занимава, но сега не се занимаваше, забелязвате. Кой се занимаваше с тези хора? Лично Бог се занимаваше. Някой ще каже, ама това защо не се е случило? Ами в Новия Завет не се случва, всичко става за накрая много често. Има последствия, да, случва се разни неща. Има и съд в този свят, но много често съда се отлага за едно друго време. И тежко е горко на всички, които не са разпознали Божиите посланици, Божиите хора. Тежко е горко. Много е тъжно. Не знам дали го четохме, мисля, че не сме. Нещо още от живота на Павел. И ще продължим да говорим. Ако река Бог, ще стигнем до едно от големите съживления в началото на 20 век. Не в началото. 48 година е почти средата на 20 век. Казва се движението късния дъжд. Но, не знам, може и да стигнем до него. Много е вълнуващо. Знаете, просто. Чак потреперваш, като го четеш. И сега като се замисля, между другото, малко пак, че избързвам. Тук има хора от Завет. Има и хора от голям Боровец. България реално е преживяла съживленията, които са били 60-те и 70-те години по целия свят. Аз като се замисля, огромния брой вярващи, само селото на самата съпруга са били към 80 човека. Селото, или града да не обиждаме Завет, са били също много хора. Колко човека са били вярващи на времето в Завет? Ами така, към 120. 120. Става 120. Колкото църквата, да кажем, основните члени в църквата в Разе. И това е на село. Имаше на 10 дарби. Реално, аз като съм мисля, съжалението е стигнал на България. Това, че някой не го е признал, не го е забелязал, но реално съжаление имало и в България. Край на 50-те, началото на 60-те години, така е 50-те, 60-те. Късният дъжд, всъщност, повлиял и църквите аз вярвам в България. Но ще караме наред. Днес ще имаме малко повече вълнение по този въпрос. Деяния на апостолите, 22-та глава, от 14-я до 21-я стих. Много е важно да отбележим отново и отново, че дарбите, и особено пророческите, не трябва да бъдат ползвани като място просто да получим Слово, а самите ние трябва да получаваме Слово, а Бог чрез дарбите да дава потвърждение. Говорим, когато касае неща със служение, съдба, път на човека, живота на човека. Понякога се случва човек да не обърне внимание на белези, пророчески белези, пророческо действие от страна на Бога. Но в повечето случаи човек има вътрешното свидетелство и убеждение, когато чуе от пророка или човека с пророческа дарба, той има убеждението и потвърждението на нещо, което вече има вътре в себе си, говоряки за служение. А сега, когато 94-та година, когато започнахме църква прибежище, беше точно така. От една страна бях разбен душата си, дълбоко не исках изобщо, защото знаех това отговорността. Но когато Бог каза и го каза още на няколко човека тогава, просто да ви кажа, в един момент усетих, че аз не мога това не мога да го овладея и не мога да го спра. То беше просто по-силно от мене. И както просто в Стария Завет, които получаваха Словото беше толкова силно, че те не можеш и трябваше да се покорят, разбирате, то е по-силно от нас самите.
Ние не можем да правим като Йона, който избяга, нали? Е, Бог върна ли го в крайна сметка? Върна ли, нали? Добре, де, Бог не може да изпрати нещо друг. Да, Бог може да изпрати друг. Но понякога Бог слага нещо специфично в човека и този човек има нещо специфично, което Бог искаше да използва и го използва. Така, Деяния на апостолите, 22-та глава, извинявам се, 22-та, моя грешката, аз казах нещо трудно, Деяния на апостолите 22, от 14 до 21. Това касае, нали, за Павел става просто. Да го видя ли аз. За Павел да вътре в словото. Защото по някой път, като... Моля? Добре. Но той рече, Бог на бащите ни те е предназначил. Роден си с предназначение. Да познаеш неговата воля и да видиш праведника и да чуеш глас от неговите уста. Кой е той праведник? Исус. Да, се може би редно праведника да бъде сглавна го проблем. Защото ще бъде свидетел за него пред всичките човеци за това, което си видял и чул. Виждате ли, когато Святия Дух говори, Исус говори, то е потвърждение на словото от Йоанна. Исус казва от мене, ще взема и ще го съобщава на вас. Това, което Святия Дух днес говори, всъщност Исус говори на църквата. 16 стих. И сега, защо се бавиш? Стани, кръсти се, умий се от греховете си и призови Неговото име. Защо се бавиш? Няма време. Трябва да работиш за Бога. Виждате ли, когато Святия Дух действа, ти разбираш ценността на всеки миг в живота. И сега, когато разглеждаме всяко едно от големите движения на Святия Дух, в един момент хората са осъзнавали колко е ценен всеки миг за спасението на всяка една душа. Колко е ценно да не пропилееш живота си, просто да стоиш като зрител в църквата, а да бъдеш пълен духа и да служиш на Бога. Колко ценно е това. И като се върне в Ерусалим, когато се моля в храма, дойдох в изстъпление. И видях го да ми казва, побърза да излезе скоро из Ерусалим, защото няма да приема твоето свидетелство за мене. И аз леко, Господи, тя знае, че аз затварях и бия по синагогите, но ние, които вярваха в Тебе. От една страна трябваше да отиде, после пък трябваше да бързо да се бахне там. Някой ще каже, защо пък отива след като трябва да пазва сама? Виждате ли, понякога, когато си бил от другата страна, Бог те и вече си обратно вече при Бога, Бог те прекарва да преживееш същото чувство, което са преживявали вярващите, докато Той ги гонял. И когато се проливаше кръвта на твоя мъченик Стефана, и аз бях там и одобрявах като варни грехите на тези, които го убиваха. Но той нарича и ви, защото ще те пратя далеч между езичниците. Понякога е здравословно да преживееш неща, които си причинил на други хора, май. Били ли сте в обратната позиция на нещо, което преди сте били от едната страна, после Бог поставя от другата страна, да видиш как е. Да бегаш за живота си. Защото преди са бегали от Павел, който имал правомощията да затваря Христа. После в един момент той трябва да бяга. И от една страна юдеите искат да го хванат, защото вече не е в техния лагер. От другата страна, още християните не могат да се доверят, защото не са знали колко голяма е промяната в живота му. И той трябва да ходи между езичниците, Бог да се прослави,
и да дойде известие от физическия свят в Йерусалим, да кажете, ей, този човек. Бог работи чрез него. Защото вижте, това, което правят някои хора, да се препоръчват по интернет, да си слагат имената, да се препоръчват като много духовни, пълни с благодат, сила, истина, власт и т.н. Това не е редно. Правилното е следното. Да живееш правилно, да вършиш Божията работа. А свидетелството на тези, които са били благословени чрез твоето служение, без да ги буташ, те като го дадат, тогава и хора ще се обърнат и ще потърсят Бога в твоя живот. Това е правилното. А не ти да подсказваш на хората какво да правят. Това не е правилно. Къде сте видяли Исус да се бие с гърдите, по гърдите и да ходи, защото се кажете, идвайте тук да ме изцелят, знаете ли, колко помазание има вас, бе? Вижте, той срещна Петър. Петър му казва, виж, от тъщата е болна. А пък, нали знаете, че от тъщата зависят много неща. Така, не говори, защо? Така ще отидем, ще изцелят тъщата. Отидоха на една сватба, свърши виното. И сватбата ще се провали. Исус спаси цяла сватба. Направи още вино. Даже направи по-хубаво вино от първото. Той, вижте, Исус изявяваше себе си във време на нужда. Дори колко пъти Исус казваше, не да й казва. Колко пъти ги спираш Исус да казва какво е им направил? Колко пъти? Много. А сега какво става? Кажи на всички да знаят колко ми служат. Това не е право пред Бога. Това е истината. Бог препоръча своя народ, а не някой себе си да препоръча. Не е правилно това, нали? Дори тези, които идват от други места, носят препоръки на някой друг. Човек не трябва със себе си да препоръча. Бог трябва да препоръча човека. И то е правилното. Да припомня нещо много важно. Не е достатъчно да има спонтанно, силно движение на духа. Много е важно хората да разсъждават върху Словото и да търсят мъдрост от Бога. И може да ви писне да ви го повтарям от това място, но трябва да има голям баланс между пророческото и учителското. Между това, което изисква размишление, търсене на разкриване, и то пак от духа, и това, което идва в момента от Бога, спонтанно, това, което Бог в момента върши, трябва да има баланс. Между разума, мъдростта и моментното действие на Бога. Защото, вижте, ако ние не се научим да разпознаваме духовните проявления на Святия Дух, как ще чакаме свежо откровение от Бога? Как ще искаме нови времена в църквата? Ако ние не можем да разпознаваме духовното проявление на Бога. Защото Бог се проявява не само чрез конкретното действие на една дарба. Той се проявява чрез едно мощно учителско слово. Той се проявява чрез една мъдра проповед и поучение. И ако ние не можем да ги виждаме тези неща, ще е много тъжно. Защото духа, който действа в човека, създава е същия дух, който действа в учителя на църквата. Преди не идва с спонтанен пророчески изговор, а при други идва с думи на мъдрост, на съвет. Идва с разума и ума на Бога. И ние трябва да ги разпознаваме тези неща. И когато в един момент, след първите едно-две движения, като почне времето на Едуард Ерминг, католическата апостолска църква, апостолската църква на вяра, апостолската църква само, после
изцелителното служение на Уилям Бранхам, после идва късния дъжд. Има ли моменти, знаете ли колко са били ограничавани пророците в църквата? Началото на 20 век в един момент решили някои, какви са тези хора, не знам, решили да разделят пророците на местни, национални и интернационални. Е, и ти как можеш да ги разделяш те? Той може, ти можеш да го слагаш като местен пророк. Ама ако Бог му говори за света, какво ще каже? А, святи душе. Не му говори на него, говори на този интернационалния. Няма такива неща. Пророка си пророк. Ти не може да го... И като разбрали, че това не работи след 15-20 години, излезе със становище, че на пророците ни трябва да им са... Някой друг да им решава кой какво да им говори. Ами Бог ще решава какво да им говори. Но тъжното, че в едни такива периоди, в които пророческото служение е било много силно ограничавано, тези, които наричали себе си апостоли, не действали като апостоли, ами действали като някой, като католическата църква в началото. Твърди доктрини, твърди такива институционални наредби и апостоли назначавали разни. Нямало нито слово от Бога, нито нищо. Просто ги нареждали по служби. Ти ще отговаря за това и това. А пък истинският пророк, нали, Бог трябва да му говори. И той не трябва да прави нещата, той трябва да го прави с презвитери, трябва да го прави с пророци, трябва да го прави с учители, той трябва да го прави с хора около себе си. Нещата не са толкова, не са така прости. И пак да кажа колко е важно човека да е, да има добре характер от Бога. Може да е най-пълния с духа човек, но характера е много важен. Затова Библията каза хора с добре характер. С добро име в църквата и с добро име пред вашите хора. Това никога не го пренебрегвайте. Никога. Въпросът е, че когато църквата влезе в едни рамки, понякога вярващите са склонни и духовните проявления да влязат в рамки. Така ли е? Я да ви не показа Библията. Евангелие на Иоанн, 3 глава, 8 стих. Да, служителите се покоряват на реда в църквата, но ние не можем да вкараме в рамки духа какво да каже и какво да направи в живота ни. Ако Бог е направил съживлението по един начин от една държава, не значи, че в другата държава той ще го направи по същия начин. Иоанн 3:8. Иоанн 3:8. Вятъра духа където ще е. Може някой да върши духа на Бога, да го вържи и да каже: само в тази посока ще работиш. Няма такива неща. Но не знаеш откъде иди и къде отива. Така е със всеки, който се е родил от духа. Ако сме родени от духа, ако сме волени от духа, ако живеем от духа, ако сме управлявани от духа, ние не можем да планираме нищо. Ние се съобразяваме среда, кога да го кажем, кога да го изявим. Но какво ще се изяви, ние не можем да го контролираме това нещо. Бог е, както казваме, суверен. Той ще го направи по начина, във времето и човека, когато той иска. Няма модели на духовното проявление. Вие можете да планирате кой човек, дето приятели имате, познавате ли?
Вие да планирате как да се спасят тези хора. Как да стане това? Можете ли да го планирате това? Не. Тъй като са погледнете в какви ситуации Бог е призовал към спасение. Съвсем различни. Нали? Нищо не може да се планира от това. Кое как да стане? Бог къде намери Павел, беше тръгнал да фаща поредните християни. Той изобщо даже на къла не му идвал, почва му се случи по пътя за Дамаск. Петър е отивал да лови риба, или също се ловява. Той е знаел, че в деня, в който еди кой си ден, ще дори слуша му каже, оставя лодката, оставя мрежите, оставя бизнеса, връщай касовия апарат. Той е знал ли? Не. Матей, който теше в биричеството и си мислял, днеска планира. И със му казваме, до тук беше. Хората са планирали едно, Бог е направил друго. Защото духа, където си иска, и идва където си иска. И прави каквото си иска Бог, това е. И аз ти исках да идвам тук, ама и дойдох. Де ще отида? Не исках. Ако можеш тя да избяга тогава, то по-силно от тебе. Планирахме да се живеем в Русия. И сега град малъше е точно почти също. Излизам от входа и щях да влизам директно за град мала. Леко по диагонал. И го решавам аз. Бог ги решавате. И слава на Бога. Какво ще правя град мала? Нищо. Тук е работата за Бога. Какви други проблеми са се случили? В момента все още говорим за апостолската църква. Когато всичко стане много институционализирано, в един момент духовните проявления отстъпват, пророците по-рядко се слушат, кой какво бил казал, повече разбива. И почват да влизат хора с други квалификации. От друга страна, това не е лошо. Обаче не трябва да става за сметка на хората с духовни дарби. Хубаво е да идват хора с всякакви умения, административни, управленчески, менеджерски, финансови умения. Това е много важно. Зато и казвам колко е важен баланс. В един момент почнали да идват и някакви учета, които са завършили някъде нещо, нямат духовен капацитет, казва се, че имат само интелектуален капацитет. И в един момент, виждате ли, идва сухота. Защото едно е да вършиш нещо естествено, обаче с силата на духа. Да управляваш финанси с силата на духа. Съвсем е друго, нето и няма да го усетите. Представете си музикант, човек, който не познава Бога. Абсолютен музикант. Той дето е тук, го виждате, му разказва и те. Пей страхотно, той не. Обаче, представете цялото хвалене от хора, които са само професионалисти по музика и изобщо не познават Бога. Знаете ли какво следва? Нищо. Ние няма никога да влезем в славата и присъствието на Бога. Защото може да управляваш и финанси с силата на Святия Дух. Може да имаш административни умения с силата на Святия Дух. Това ще даде плод. Но когато е просто, аз той съм учил, той съм завършил, той мога. Понякога ме питат, нали, ами някой човек не е чак такъв добър в той, който прави. Да, обаче е посветен.
Ами в момента, при което продължава съживлението в ония университет в Кентъки, Ашбърн, както ще да е. Знаете ли какви ни професионалисти има там? Точно никакви. Но духа се излива. Никой не пречи на Бог там. Просто нещата се изливат. А най-добрата среда да слушаш Божия глас, знаете ли кое? Поклонение и хваление в църквата. Поклонение. Даже аз като някой път, нали, като някой на времето, като продавах разни записи, пише поклонение и хваление на живо. Ами, дай Боже, винаги да е на живо, защото... Защото ако и на запис, може, ако на студио... Знаете ли, кога поклонение ще е? Влязал още един проблем. Понеже пророците били много притиснати в началото на 20 век. То е периода между Уелското съживление и така и късния държ. Не смее ли да се отпускат да пророкуват в местните си църкви, защото да не ги изгонят? Няма ли смелост? Ако има ли някакво слово, къде да не се даде? За обещание, за отеха. Ама такива за съдба, за съд, за това, такива неща не. Смелостта. Виждате ли, когато едно такова служение като пророческото е притиснато, смелостта си отива. И вместо човека да се движи като пророк, той се движи като човек с пророческа дама, което са две различни неща. Примерно, защо в църквата, ето е нещо, което сме говорили при много, не сега ще го припомня. Защо в църквата някой, като превязават попред за молитва, приема по-малко помазание? По една много простичка причина. Едните казват, пастъра са помоли за мен. Други казват, пресвитера са помоли за мен. Други казват, апостола са помоли за мен. Кой от тримата получава най-много? Кой? Този, който приема човека с най-голямото помазание. Защо? Вижте, Исус можеше много повече на истина да направи. Но понякога хората, примерно хората от Назарет, направо не го приемаха, защото казва, това е такова нещо. Просто става. Назарет може да излезе нещо хубаво. Други пък принизяваха нивото на Исус до учител. Други принизяваха до пророк. Исус беше ли учител? Беше ли пророк? Беше. Но той е много повече от това. Той е Божия син. Той е Господ. Той е Бог. Едно е да приемеш помазание от Бога, друго е да приемеш помазание от един помазан пророк от Бога. Има ли разлика според вас? Май голяма е разлика. Да. Май доста е голяма. Зато и казва, ако приемеш пророк в име на пророк, ама награда какво значи? Не само награда, бе, че приемеш и благословението и дъна на човека. Но ако приемеш по-надолу, ще получиш по-малко от Бога. Защото знаете, че всичко в духовния свят се случва чрез вяра. Вярата отключва наследство, благословение, дарове, служение, вяра. Все да кажеш, аз вярвам, че ти си никой в църквата и нищо не получаваш. От никой нищо не получаваш. Това е. Имаме време. Исаия 43 глава, 18-19 стих. Една от грешките на апостолската църква
била, че не приела с отворени обятия движението на Късния тъж. Други си отворени. Имало голямо съжаление в Северна Америка, в Европа дори и на други места. Големи неща са станали, да знаете. В самото движение Късен дъжд, 48 година, не се говори толкова много за изцеленията. Но знаете за какво се говори? За невероятната промяна, която дошла в църквата и за многото хора, които са спасени. И движението на всичките 9 дарби на Святия Дух. Много силно, много мощно. Направо били отключени на макс. Хората са научили да постят правилно. Абе ще караме наред. Не си спомняйте предишните неща, но мислете за древните събития. Нито мислете за древните събития. Ето, аз ще направя ново нещо. Сега ще се появи това, което сега Бог иска да направи за вас. Не ще ли внимавате на Него? На какво внимава църквата сега? Внимава на други неща. Те трябва да внимават това, което Бог прави в момента. Да, ще направя път в пустинята и реки без водната земя. Всяко едно съживление в църковната история е било точно това нещо. Нищо ново. Път, където няма път, вода, където няма вода, оазиси вместо пустиня, Бог е сменил пустините и ги направил на оазиси. Договорим за едно служение, което може би сте чили. Чили сте. Служението на Уилям Мариан Бранхам. Започнало 33-та година, но 40-ти, само да видим. Мисля, че беше. Той получава едно... Не знам как да го кажа. Казва се ангел. Получава едно ангелско послание, едно ангелско посещение. И... Аз не знам малко как да го квалифицирам, защото да ви кажа, където има намесени ангели в Новия Завет, трябва много да са... Била на 7 май 46-та година. Толкова феноменални изцеления са станали след това посещение, което той е имал. Такъв пророчески дар се отключил, че смятайте, вика хора отпреди, каза точно какво са направили, какво е болен, каква е цялата ситуация, всичко. Човек, който е бил свидетел първите 6 години от служението му, каза 6 години, нито едно пророческо изявление, било там и слово на мъдрост, и слово на знание, нямало нито една грешка с всичко ли. Обаче, лека по лека, по ученията му тръгнали в грешна посока, излязъл от здравото християнско учение. Дори след неговата смърт имал култ, свързан с него. В един момент започнали да пророчествата да стават грешни. В един момент нямало реално изцеление. Човек, който е присъствал 59-та година, на негово служение просто видял един много такива неща. Май ще ги обясня и ще свършим, но това е много важно да го видите. В момента, в който човек излезе от учението за Христос, излезе от истината за Бога, каналите на Духа са променят, разбирате. Всичко са променят. Ние, вижте, въпроса не е, пак казвам, не е само да живееш свято. Много важно да живееш в истината и да проповядваш истината.
Защото случва се при такива хора, те са прекаленото много слава в един момент. Човек се влиза хора да самозабравя се. Извиква съпруг, майка, т.е. баща, майка и дъщеря ги извикват пред него. Точно разкрива цялата ситуация. Това е било единственото точно нещо. И после е изказал вярва, че тези хора ще бъдат изцелени, т.е. След събранието на всички хора, на които е било послужено, изпращали служители с списък да видят какво е състоянието на всеки един, за който е било послужено, че ще бъдат изцелени. И казвам, на мен ми се случи да отида точно в това семейство, бащата, майката и дъщерята. Реално, чудо изобщо няма нищо да се случва. Те били много разкърбени, разтревожени, защото те предварително даже казали на най-близките хора, види кой се служител, са моли за нас. Дъщеря ни вече тотално е здрава, спряли сме лекарства, спряли сме всичко. Както каза човек там, Божия служител. Обаче нищо от това не се случва. Чувства ли се измавени направо? И даже вижте, сега ще ми го прочета. Той се опитал да ги успокоя, но той е на знаеш какво се казва? Нищо от това, което казах, не успя да помогне. Горчиво разочарование беше завладял тези скъпи хора. И те бяха декларирали отвращението си относно всичко, което си беше случило. Аз се чувствах обезкуражен и разочарован. Запомнете едно нещо. Падението на хора няма значение къде са духовната иерархия. Това не променя истинността на Словото на Бога. Когато Бог говори, Бог говори точно. Това, че някой, чрез някой не е говорил точно, това не означава, че Бог е. Каквито и неща да видите, никога не спирайте да вярвате, че Бог се движи върши чудеса, никога не спирайте да вярвате, че Бог изпраща Святия Дух. Никой не спирайте да вярвате. Каквото и да видите, каквото и да преживеете. Никой не слагайте човека до Бога. Човека, който е сбъркал, сгрешил, кривнал, провалил се, никой не го правете. Защото някои хора правят голямата грешка. Отново вярваш, че да кажем пророческото служение след такива случаи, аз вече не вярвам на нищо. Не. Ти трябва да воюваш. Словото, пророческото слово в църква да бъде чисто. Трябва да видиш Божия ред в църквата да бъде установен. Божията структура да бъде установена. Не бива да се отхвърля Божието слово, защото някой не го е живял. Някой не се е покорил на Божието слово. Никога не го правете. Защото ще се сменим групичката. Ще мине от групата на вярващите в една друга група. Ама тази друга група не е тръгнала за нагоре, тя е тръгнала за надолу. Никога не влизайте в групичката на съдещите, критиците, не влизайте в групичката на така наречените реалисти. Стойте твърдо върху всичко, което Бог е казал в креста. Защото не може да каже, че Бог не говори точно. Ние не може да кажем, че Бог не върши чудеса днес. Ние не може да кажем, че Бог не изцелява днес. Бог го върши. Въпросът е да му даде възможност да го свърши чрез нас. Да го направи чрез нас. Провала на един човек или на дори църква, къща организация, не бива да става твоя провал. Това не бива да го допускате никога. Напротив, трябва да станете още по-ревностни. Бог да извърши делото си съвършено в нас.
Най-лесно да си обречен, най-лесно да си отвратен, най-лесно да обърнеш гръб, най-лесно да затръщаш вратата. Най-лесно да кажеш, снимайте ли са всички са мъскари. Е, той ще свали ли Бог от небето? Това ще освободи ли църквата? Не. Но просто ти или аз, ако постъпим по този начин, няма да сме част от всичко това. Затова трябва да сме много ясни каква позиция вземаме за нещата и какви решения вземе в живота си. Запомнете Божието слово, никога не се връзва. Бог е истина и светлина и живот. Никога не прехвърляйте провалите на хора на сметката на Бога. Никога не го правите. Не вярвам в този човек, не вярвам в Бога, не вярвам на никой, на нищо. Не вярвам. Той има специално направено място за невярващите. Има си място за невярващите. Сега, ако ме питате хубаво ли, нищо не е хубаво. Вярващите са на друго място. Има си място за вярващи, има си място за невярващи. Тъжното, че една част от служението е било с Бога на този човек, а друга част под влияние на други неща. Само не ме питате спасение, не знам. Бог спасява, Бог съди. Ние трябва да погледнем към нас и към... Но, служението било е право феноменално. Свръхестествено. Началото. Първите години. После всичкото. Не би ли тъжно, че някои много добри църкви изчезнаха? Примерно в София. Силни служения. Много млади хора. Не би ли тъжно? Това е тъжно. Но хора толкова са разочаровани, не искат да влязат в никоя църква. Това е тъжно. Ако някой се радва на това, да не бъде, не се радва никога. Още помня за едно събрание. Да. Забрах този голям булевар в София. Със сън. Сливница, на Сливница. Бяхме даже с моята майка. Не бях виждал 600 човека и само млади хора. Не бяхме дай възрастите там. Не бях виждал млади хора. Знаете ли кога да бе само между млади хора? Как се чувствам първо след и малкото детенци? Чувствам съм млад. Няма така на 20 колко. Това са различно, нали? Като съм с децата си, то са различно, защото те са млади. Ние сме средно млади. Бог да ме благослови. Ще продължим за късния дъжд. Такива хубави работи станали в късния дъжд, да ви кажа. Направо. Да го четете. Така почвам да се почвам да плачвам от работа, какви хубави неща. Даже хора, които били канени, като и съжаление, започнало в Канада, били канени в някаква църква и пастора след 2 месеца писал. Дори 2 месеца след като тези двама братя се тръгнаха, се усещаше край на съжалението. Ще кажа, че направо тия с хора теко масло от небето. А пък Уиле Браха дори няма образование между другото. Даже бил необразован. Баптист.
Ма той не е образованото, като го чуете, сега си мислете за Петър Иван Яков. Защото той не е образованото в един момент. Видяхте ли кой е направил? Да объркаш библиката и благовестието на хората. Така че по-добре да си малко по необразован. Така, свидетелства нужди, Бог да благослови.